Здравейте в шестия ден, отново предпоследен ден. Днеска да споделя как се чувствам. Чувствам се страхотно. Вече да ви кажа, че съм си изградила рутина с трите продукта. На първо място през деня слагам New Power крема. Нямам никакъв проблем с него. Дали ще се гримирам след това или няма да нося грим през деня, няма никакво значение. Той не оставя мазни следи. Много бързо попива на моята кожа, която, както ви казах, е смесена. И нямам, поне аз, не ми щипе, нямам никакви проблеми. Също така, моята вечерна рутина, която е сега, както се вижда, съм си почистила лицето с пяна за лице и тоник и сега слагам серума и околоочния крем. Утре ще се включа за последно в седми ден и ще ви споделя как се чувствам в края на нашето предизвикателство. А моята мечта на кожа е чиста кожа, без черни точки, кожа, която сутрин като станеш изглежда перфектно, още преди да сложиш грим. Здравейте, аз съм Хриси Парова, Християна Парова, но позната на всички като Хриси Парова. Персонален инструктор съм, занимавам се с спорт вече от 12 години. В моята област само с фитнес, работя само с жени, тренирам само жени, храня само жени. Въобще женското съсловие е мое. Обръщам внимание на здравословното хранене. Разбира се, смятам, че това се случва с всяка майка. Може би преди да родя своите деца бях по-нехайна, по-го карах така по инерция или каквото има това ям. Но когато си мисля, че една жена стане майка, разбира се, че почва да се замисли, че иска да даде най-доброто на своите деца и да обръща по-голямо внимание и храната, и всичко да е здравословно. Също така и спорта. Всички знаем, че спорта, движението е здраве. Благодарна съм, че все пак и моята професия е доста динамична и изисква физическа кондиция, така че ние като актьори поддържаме, т.е. нашия апарат е нашето тяло и ние се поддържаме, движим се. В един спектакъл имаш много движение, динамика, има танци, зависи, разбира се, от спектакъла. Така че да, обръщам внимание и на храната, и на движението. Смятам, че грижата за тялото е свързана с тази за лицето, най-вече, що се отнася до момента с храненето. Защото преди всичко човек трябва да започне да познава себе си, да види как реагира на определени храни, които да изконтролира в храненията си през деня. Защото смятам, че голяма част от проблемите, свързани с лицето, идват точно там. Не смятам, че са от прекомерен грим, не смятам, че са от не толкова добра поддръжка, наистина говорим за сериозните проблеми, по-скоро смятам, че всичко е свързано с храненето. Обръщам внимание на здравословното хранене и спортувам 3 пъти в седмицата. Мятам, че не би трябвало годините да те карат да спортуваш. Смятам, че за да се чувстваш добре, тонизиран и за да можеш да издържаш на напрежението в един динамичен живот, който смятам, че имам аз, е задължително да поддържаш фигурата си. Другото, което ме кара да спортувам и да се храня здравословно, е, че когато излезе на сцената, динамиката, която имаме ние като преформари, трябва да не можеш да издържаш да дишаш, да скачаш, да танцуваш и това при всички положения помага, когато се храниш така с храна, която ти дава енергия и спортуваш и тренираш дишането си. Никога не е късно един човек да промени начина си на живот. Никога не е късно да започне да спортува, да тренира подходящото, приятното за него. Смятам обаче, че в един по-късен период би било много по-трудно. Опита показва, че в един по-късен период хората са по-склонни да се откажат, когато резултатите не са толкова бързи и толкова видими. Така че моят съвет е просто полагайте наистина старания. Ако сте започнали в по-късен етап, не дейте да бързите резултата да стане за вчера, както има една приказка. По-скоро, наистина положете максималните усилия и изчакайте. Резултата винаги ще дойде. Може би не се грижа достатъчно за кожата си, но пък по отношение на здравословното хранене, там съм изключително педантична. Абсолютно всички пости в календара ни се спазват от мен стриктно. Също така, извън постите, заради кожни проблеми, съм преустановила консумацията на млечни продукти. Ограничила съм, свела до минимум захарта и това определено даде отражение позитивно върху кожата ми, върху цялостния ми тонус, така че това е нещо, което препоръчвам на всяка една дама. Явно сме се събрали две прекрасни руси дами. Вече казаха, че и прическите си приличат. Разбрах за нея, че се казва Мария, но Мария, освен, че има хиляди песни с твоето име, ще ми кажеш ли 2-3 думи за теб? Да, благодаря. И за мен е удоволствие да се запознаем лично. Винаги съм се възхищавала на темперамента и на натурата, която имаш, на успехите и така смелото заявяване в обществото. Аз самата намирам също много сходство помежду ни и за мен тази не случайна среща
със сигурност е съдбовна. Ще се радвам на менторската ти насока. Няма как аз да не ти задам въпроса. Спортуваш ли? Да, благодаря. Аз спортувам, но не по начина, по който бих искала, в интерес на истината. Защо? Какво те спира? Сега аз влизам така като. Да, не е липса на мотивация при всички случаи. По-скоро е невъзможност да планирам на 100% графика си, така че да приоритизирам тренировките. И когато имам възможност, по-скоро отивам да се балансирам чрез йога практики, медитации, за сметка на спорт, който наистина да ме оформи и оттам също да придобия нужното самочувствие. Здравословното хранене е нещо, което винаги съм се опитвала да направя или да в моето ежедневие поне да хапвам по-здравословни неща. Не винаги се случва. За спортуването не съм от най-спортуващите хора. Предпочитам повече да отдавам на здравословно хранене и движение. Вече е малко повече, когато си майка, но преди това не съм от спортуващите хора. Мотивацията при всеки един човек да спортува е различна. А нашата професия като цяло се слави с това, че сме и психолози, особено аз обръщайки внимание специално на всяка една моя дама. Така че мотивацията ми при всяка е различна. Ако виждаме момента на бъркане, но той е умишлен, т.е. ох, похапвам си сладко, не мога, излъгах те, малко хапвам. Тогава вече пак казвам, към всеки подход е индивидуален. Ако при едни отида и кажа, ужас, наистина си напълняла, не ми харесваш, при други трябва да си по-деликатен и така да направиш, примерно, ето последния пример, който имаме. Две дами се опитват да спрат сладкото, но гледам да съм по-деликатна и сега им казвам, хайде да си направим трите предизвикателства и да спрем заедно сладкото за хикс време, в случая сме си поставили един месец. Така че при всеки има подход, въпрос на желание да го намериш. Здравейте! Днес е ден 6. Както всяка сутрин, започвам с серума. Нанасям на измито почистено лице съвсем мъничко, две капчици от този серум. Бих казала да, достатъчно за нанасяне. Сега следва стъпка 2, дневен и нощен крем в едно, след като предстои ден, в момента ще го нарека дневен крем. Нанасям с леки потупващи движения. И третия продукт, който нанасям, стриктно вече 6-ти ден, околоочен крем, отново мъничка капчица, почти достатъчно май за двете очи. Хайде да сложим още малко, да има и за отгоре. И така, готова, свежа съм за новия ден. 6-ти ден, в който продължавам да използвам продуктите на Haven. Днешното ревю ще отделя по-конкретно на серма. Това, което ми прави впечатление за цялата серия, което много ми харесва, че те са cruelty free, т.е. казано на нашински език, са доста щадящи към животните, т.е. не се правят опити върху животни, а само върху хора се тестват продуктите. Това е нещото, което много ми хареса и подкрепям със сигурност. И също така, тъй като аз много обичам серуми, те заемат много специална част в моята рутина. Вкъщи имам най-различни и ползвам ги спрямо ситуацията и спрямо нуждата на кожата ми. Затова ми се искаше днешното ревю да бъде малко по-подробно за Power серума. Това, което ми липсва, единствения минус, може би, на този серум към момента, поне от моя гледна точка, е, че не се задържа на кожата ми като усещане толкова продължително време, колкото крема, например. Тъй като аз обичам, когато си нанасям серуми на лицето, да си правя масажи с различни приспособления, било то с специален рол-он или с гуаша, или ето с ето това приспособление, което също е част от каталога на Avon. Вие харесвате ли серуми, ползвате ли такива? Ще ми бъде интересно също да разбера. С времето кожата определено се променя, даже в последните години малко по-динамично от колкото се надявах и очаквах. Като човек, който е козирог и обикновено е перфекционист във всяко едно отношение, малко трудно приемам нещата, върху които нямам контрол. Кожата и промяната в кожата е едно от нещата, които опитвам се да контролирам, но със сигурност времето има своето значение и възрастта и годините оказват своето влияние. Опитвам се по всякакъв начин да му се противопоставям, но за жалост се променя. Слава Богу, все още, поне според мен, изглеждам достатъчно добре за възрастта си. Вярвам, че една жена трябва да остарява естествено. Не съм фен на драстичните корекции. Разбира се, нещо мъничко, поне по мое мнение, ако
би могло да ми повдигне самочувствието, да ме накара да се чувствам по-добре. Би го направила, но като цяло до момента не съм си правила никакви интервенции, тъй като и малко се страхувам от такива. А какво мислиш за различните видове инвазивни намеси по лицето? За, против? Абсолютно съм за. По отношение на това, че е важно човек да се усеща в кондиция и да бъде доволен от отражението. Това, което на нас ни се отразява като стрес и като майка ме разбираш много добре, със сигурност относно грижите покрай децата, преболедуване и така нататък, на мен лично много ми се отразява на изражението. И нямам гневни бръчки, но имам такива, които издават напрежението, стреса, страха. Но той един ден, като не се наспим и веднага се проличава от следите от ненаспиването по лицето. Да. Да, което се случва поне три пъти сигурно в седмично. Да. Така че от тази гледна точка съм за намеси, които са с оглед на това да подобрим визията си. Добър вечер в предпоследната ни вечер. Почти на финала сме на експеримента на Avon. Това е, което споделям всеки ден с вас. Моята са вече ежедневна рутина и грижа за кожата, включваща дневния нощен крем на Ню. Серумът, кремчето за околоочният контур. Ако трябва да бъда максимално откровенна с вас, аз винаги съм такава. Имах два дни, в които бях пропуснала да нанасям околоочния контур, тъй като сякаш бях се предозирала, така да се каже. Усещах едно хлътване в тази зона на очите, но е било моментно състояние, може би продиктувано от преумора, недоспиване, но сега продължавам с нанасенето и всичко е перфектно. Аз ще продължа да си ги използвам с огромно удоволствие и даже смело твърдя, че съм открила своята козметика на ежедневна база. Мечтаната от мен кожа е порцеланова. Много харесвам думата гейша и изобщо цялата визия на една такава дама. Така че стремежът ми в един момент да бъде да имам именно такава кожа, такова излъчване, такава гладкост, която да буди възхищение. Да не се налага, както към днешна дата, да прикривам недостатъци с така по-тежък грим, както е към момента. И вярвам, че ще го постигна. Много харесвам предизвикателствата. Обичам да предизвиквам себе си, обичам да предизвиквам и хората около себе си. Интересно ми е, ще го следя наистина отблизо, с огромно нетърпение. Като един човек, занимаващ се със спорт, обичаш и предизвикателствата, обичаш и винаги резултата before и after. Знаем, че хората са луди по такъв тип снимки дори, програми, така че ще следя със сигурност. Интересно ми е, нямам търпение да видя дали ще се повлият, как ще се повлият и най-интересното ми е дали очакванията им ще бъдат оправдани.